Едно много интересно събитие предстои в края на тази седмица в Добрич, в събота, 3 февруари, за втори път в нашия град, фолклорна музикантска среща. Какво представлява тя и кои са участниците, сега ще научим от организаторите. На следващия ден има едно събитие, което също е свързано чрез солистката в събитието. От Станислава Стефанова малко по-късно ще разберем къде ще гостува Ваня Вълкова, но нека да започнем с организаторите, къде и какво точно ще се случва в събота. Здравейте, много ми е приятно, че отново сме във вашето студио. На 3 февруари в събота ще бъде голямото музикантско събитие. Заедно с Илия Чалъков сме организатори на събитието. Така Илия Чалъков беше добре организирал миналата година. Тази година обединихме заедно силите си, за да стане по-мащабно и по-грандиозно за града ни. Гости, които сме поканили за втора година, е господин Петър Алчев, известен в цялата страна, не само в музикантските среди, може би като един от най-добрите или най-добрия акордеонист в България. Ваня Вълкова, която е наш съгражданин. Валентин Пенев, оркестър Лира, Петър Гочев, Костадин Костадинов. И желанието е да привлечем повече почитатели, да се насладят на хубава музика, да си поиграят, да разпуснат от ежедневието, живота, който ни водим. И така едно разнообразие, като в нашия град. Вие сте инициатор на това събитие година по-рано, как се зароди идеята? Тя преди няколко години се породи от други подобни събития в страната, в Силистра, от колеги, които съм ходил и съм присъствал на такова събитие, в Калофер. И понеже в нашия град има много музиканти, които аз още като ученик, нали, щях да ставам аз музикант, съм присъствал по 3 дена, имало нацвирвания. Смятайте колко оркестри имало в нашия град. И имена като Иван Георгиев, Калинка Вълчева, Стефан Георгиев, нали, които в нашия град и са от нашата фолклорна област е тръгнало тяхното творчество, нали, да прославят нашата страна. И от по-новите, нали, по-съвременните поколения, като Ваня Вълкова, Валентин Валю Пенев, Петър Гочев, Фемо Халачев, които също са много добри музиканти. И си е традиция да излизат добри музиканти от нашата област, от нашия град. И идеята е да се съберем, нали, да се насладим на хубава музика. Предполагаме, необходимо човек да заяви предварително желание да присъства. Как става резервирането на маса, на места? Хората могат да се свържат с мен или с Илия Чалъков. Посочили сме в нашата страница на Клуб за народни танци и жътвари на телефонните номера. Имаме доста записани резервации, за което много се радваме. От близките градове, като Тервел, Каварна, Варна, имаме и отдалечни градове, като Враца и от Перник включително. Които ще дойдат специално за събитието. Което много ни радва. Също така, което ми беше доста приятно, така приятно ми стана, когато ми се обадиха музиканти от Румъния. Те също искат да се насладят на хубавата българска музика. Допълвам и колегата, нашият гост ще бъде и Салиф Али. Това е един доста известен барабанист в България. В музикантските среди, а и не само в музикантските среди, е доста така харесван, известен. Да кажем, с какво е най-известен? Ами, доста много палки. Доста палки има счупени, да. Вярно е това нещо. Надяваме се така ние като организатори да възбудим този интерес все повече и повече в
нашите съграждани. И също искам да благодаря и на наши музиканти местни, които също ще дойдат на събитието, което е много хубаво, обединяващо. И така една приятелска среща и да могат и музикантите да обменят опит помежду си, да се слушат, да се уважават помежду си. Всеки по-отделно е творец с собствено виждане за музиката и това е хубаво да бъде уважавано от всеки един от нас. Колко часа предвиждате да продължи програмата? Доста участници чуваме, че ще има, така че явно ще бъде дълга нощ. Значи подготвили сме един хубав сценарий. Красимир Демиров, така мой приятел и много добре, много харесван от мен и от нашите съграждани като водещ, ще води цялото събитие. И държа много да подчертая, че решихме двамата с Илия Чалъков да проведем един търг, който ще бъде благотворителен за две дечица с таланти. Едното е гайдърчиче, а другото детенце е танцува, е танцорче. И така ние искаме да помогнем на тези деца, всъщност на семействата, децата да продължават да се развиват и да имат възможността да им протегнем ръка в един по-труден момент, говорим финансов. И затова ние се събираме, обединяваме и да направим нещо добро. Един вид продължение на това, което ще се случи в събота вечерта, на следващия ден в неделя. И сега даваме думата на Станислава Стефанова, ръководител на певческата школа, певческите школи за деца, а така също и за възрастни. Кой ще ви бъде ваш гост неделя? Какво ще се случва? Здравейте на вас и вашите зрители, вашите слушатели. Ние така ще използваме нашата колежка гостенка Ваня Вълкова. Тя ще ни гостува в неделя, тъй като певческите групи са самодейни групи. Никой от нас не е професионалист в тази област. Обичаме българската народна музика, на това учим и нашите деца в детска певческа група. Имаме много приятели обаче, музиканти, изпълнители, които ни помага. Това ни е една от тях. Тези срещи, тези открити уроци, да, този ще бъде първи с Ваня, но няма да бъде последен. Имаме много колеги, които се отзовават и които желаят да помогнат, да чуят какво правим, съответно да ни дадат и съвети на къде можем да вървим напред и нагоре. Срещата ще бъде в неделя на 4 в 12 часа на обяд. Естествено, който желая, може да дойде, дори да не е член на нашия клуб, на нашите групи, е добре дошъл. Едновременно ще бъде среща както с децата, така и с по-големите певци. Точно така. Ще покажем на Ваня какво сме научили, върху какво работим. Тя естествено, ако има нужда от корекции някъде, тя ще ни направи, ще ни даде нужните съвети. Казахте, че предстоят още подобни събития при вас и със сигурност сме заинтригували нашите зрители и слушатели в тази връзка. Отворени ли са и двете школи за нови желаещи, както при децата, така и при възрастните? Естествено, всеки е добре дошъл. Както казах, ние не сме професионалисти, не се занимаваме на професионално ниво, ние се стремим да съпазим и да съхраним самодейството, да научим децата, както казах, да обичат българската народна песен и да продължат да я развиват, да я запазват, да съхраняват и обичаи и традиции. Това е нашата цел, затова всеки е добре дошъл. Родители, деца, който обича да пее, нека заповяда. Колко пъти седмично са тези занимания при вас? Имаме репетиции в понеделник и сряда от 17.30 са с децата, от 18.30 с възрастните. В бившето училище Отец Паиси, там ще бъде и срещата с Ваня на 4. Всеки е добре дошъл. Коя от групите е по-голяма? За деца или за възрастни? Въпросът ми е от гледна точка. Има ли достатъчно интерес именно към този вид пеене сред малките? Да, има интерес. Щастлива съм да кажа, че в момента като брой изпълнители детската група е по-голяма.
Това е радващо. Много, да. И в края на нашия разговор отново организаторите, ако сме пропуснали нещо за събитието събота вечер или просто нека да поканим добричли, доброжанци, всички ни, които ни гледат и слушат в момента. Точно така. Апел с Илия Челаков имаме да дойдат повече хора, да се насладят на хубавата българска музика. Има още една седмица, в която хората могат да реагират и да се запишат при мен или при Илия Челаков.